Бях на 16 години, когато ме вълнуваха екзистенциални въпроси. Измъчваше ме мисълта за краткостта на живота. Опасявах се, че нищо няма да има смисъл от усилията ми да си създам един добър живот, след като един ден просто щях да си отида. Защо изобщо съм се родила, за да умра и отново да ме няма? Да не говорим за страха ми от загубата на любими хора. И тогава перспективата на християнството за смисъла на временният ни живот тук на земята и неговата връзка с истинският ни живот, обещан от Христос, един ден след второто му пришествие, когато ще живеем в една нова реалност, в една подновена планета, ето тази перспектива даде всички отговори на моите въпроси. Затова Христос е моят смисъл.